Моето впечатление е, че работите в този край не вървят добре. Така нареченото македонизиране тук се върши по такъв нескопосан начин, че резултатите са твърде печални. Това пише до Георги Димитров, членът на Политбюро Владимир Поптомов. Той недоумява защо в този български край думата българин е ерес и окачествява македонизирането като чудовищно. Срещу тази чудовищна македонизация се обявява и неврокопският митрополит Борис. В писмо, адресирано до Светия Синод, но озовало се и при Георги Димитров и в Държавна сигурност, той пише: В църковните проповеди, понякога след обращението християни и християнки, употребяваме обращението българи и българки, когато биват засягани въпроси за народа и родината. Това се е сторило на някои фактори в Неврокоп страшно престъпление и те са отправили злобни заплахи, че ще ли сме да разберем как така ще говорим за българи в Неврокоп, когато там и в целия Пирински край нямало никакви българи. Само година след това областта е потресена от зверското убийство на неврокопския митрополит Борис, потенциален кандидат за български патриарх.